Дряновският манастир Свети Архангел Михаил е действащ български мъжки манастир. Намира се в Северна България на 5 км югозападно от град Дряново и на 15 км от град Габрово. До него води асфалтов път и се обслужва от железопътна спирка Бачо Кирил, която до 20 октомври 1949 г. се е казвала Свети Архангел на железопътната линия Русе-Момчилград. ЖП спирката се намира на около 1 км от манастира, като е изградена горска пътека. Дряновският манастир приема поклонници за нощувки в няколко от крилата на обителта. Манастирската клисура има древна история. Първите хора я заселват през ранните праисторически епохи. Те обитават пещерите на масива Боруна и кухините в скалния винец Поличките. Най-старо е поселението на първобитния човек в пещера Бачо Киро, което датира от средния и късния период на старокаменната епоха. Археолозите проучват 5-метров културен пласт и разкриват над 6000 находки. Пещерата е благоустроена и пригодена за посещение от туристи. Поселищните и културни традиции продължават да се развиват в меднокаменната и бронзовата епохи, когато хората устройват жилищата си в каменните отверстия и кухините на поличките. От началото на старожелязната епоха до античността местните жители са траки, които остават в покрайнините на известните тракийски държавни обединения и имат значително по-бедна култура от сънародниците си. В равновизантийската епоха стратегическото значение на предбалкана нараства, ускорява се стопанският и културният възход. При каньоните на реките ромеите изграждат крепости в местностите Боруна и града, защото оценяват добрата възможност да се контролират проходите и пътищата в средна Стара планина. Византийците изоставят крепостите през 5 век, когато предбалканът влиза в територията на славянските племена. Същите започват да се използват през 20 век и влизат във владенията на най-популярните феодални господари в Северна България, бъдещите владетели асеневци. Крепостите Боруна и градът са възлови звена и последната преграда за отбрана на българската столица Търновград. Средновековната обител Свети Архангел Михаил е основана по времето на цар Калоян след пренасяне на мощите на Свети Михаил Войн от Потука, неизвестно селище в Тракия, Търновград около 1206 година. Процесията нощува край река Дряновска под града и по християнските канони на свещеното място се издига манастир. През вековете Дряновският манастир е средище на българската просвета и култура. На днешното място е възстановен през 1845 година. Както другите манастири, той е бил пазител на българския дух през време на 5-вековното османско владичество. В него са намирали убежище Васил Иванов Кунчев-Левски, отец Матей Преображенски Миткалото и други революционери. В манастира бил създаден революционен комитет. Манастирът играе основна роля в подготовката на априлското въстание в Първи Търновски окръг. Тук са струпани запаси от храни и оръжие. На 29 април 1876 г. в Дряновския манастир влиза четата на поп Харитон, първият бунтовнически отряд в Търновски окръг и България. Обградени от турците водят 9-дневна битка и повечето загиват за свободата на България. Разрушеният и опожарен манастир е възстановен частично и на 3 април 1877 г. главният му храм е тържествено осветен. Игуменът Пахомий Стоянов отслужва първата панихида за загиналите четници. Храмът е без стенописи, с пробит от турски куршум потир и дупки от турските шрапнели в зидовете, съзнателно оставени от строителите, за да не се забрави миналото и българското страдание. Благодарните потомци вдигат паметник Косница през 1897 г. на загиналите въстаници. Косницата е изработена по проект на италянеца Джовани Мусути. Проектът е бил готов още през 1890 г., като статуята е изработена в Рим от Лука Ардити. През 1946 г. габровският индустриалец, общественик, дарител и немски вице-консул Колю Карагьозов внася в касата на манастира дарение от 50 000 лева за изработване на нов иконостас в църквата. Съвременният манастир е сред 10 най-почитани светини на Българската православна църква, национален исторически паметник и предпочитан туристически обект. На Дряновския манастир е наречена и улица в квартал Васил Левски в София.